Здравейте! Вие сте с Total Wellness Journey и днес ще направим Power Pilates тренировка за цяло тяло. Нека започнем с загрявка от врата и наобратно. Рамене назад и напред. Отваряме ръце в страни, завъртаме от рамо. Приклякаме, слагаме ръце на колене, изпъваме гърба, издишваме, заобляме. Дишваме, издишваме, заобляме гръбнак. От тук се изправяме, отваряме крака широко, пръсти в страни, приклякаме, хващаме ръце над глава и правим големи широки кръгове. И наобратно. Слагаме ръце на кръста, накланяме напред и назад с кръгови движения. И наобратно. Прибираме краката, свиваме от коляно, повдигаме високо, отвътре навън, правиме бедрени кръгове и отвън навътре. От тук изпъваме напред от коляно, стъпалото е в шпиц. Кръгови движения от коляно и наобратно. Сменяме крака. И отвън навътре бедрени кръгове. Изпъваме напред. Кръгови движения от коляно и наобратно. Добре, глезени с китки, отвътре навън загряваме. И отвън навътре. Сменяме крака. И отвън навътре. И на пръсти отлепяме пети. И нека започнем с тренировката. Взимаме гири от 1 кг и половина или 2. Краката са на широчината на таза, леко присвиваме от коляно. Спускаме надолу, правиме 3 пулса, параме ръце в страни, минаващи над глава. Хайде 3 пулса, издишваме надолу, дишваме нагоре. 3 пулса, дишваме нагоре. 3, 4 горе. И 5, 6, 7, 8, 9, още 2, 2 последно. Добре, от тук отваряме широко крака, отново свиваме леко от коляно, имаме 3 пулса с наклон напред и ръцете минават пред тялото направо над глава. 3 пулса издишваме, дишваме. Ръцете са леко присвити от лакът. И 3, дишай. 4, 5, 6, 7,
7. Изправен гръб. 8. 9. Още 2. И последно. Добре, от тук кръстосвам единия крак отзад, след което леко свиваме от лакът и отваряме ръце в страни за странично рамо, заедно с приклякане в кръстосаният напът. И 1, дишваме, издишваме, 2, 3, свиве от лак, 4, 5, 6, 7, 8, 9, още 2 и 1, 2. Добре, от тук сменяме крака, леко свиваме от лакът и повдигаме напред, пред гърди. И 1, 2, дишваме, издишваме, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последни 2 и 2. Добре, а сега оставаме гирите близо до нас. Нека преминем на колене и длани в детска поза за малка почивка. Продължаваме към долната част. Изправяме се, намесваме правилно ръцете, рамо точно над китка. Работиме с десен крак. Изпъваме крака назад, облягаме се на лява ръка, работещи с десен крак. Стъпалото преминава в контра и с изпънат крак избутваме нагоре. 3, 4. Дишваме нагоре, издишваме. 5, 6, 7, 8, 9, 10. От тук пулсираме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прибираме крака и почиваме за 1-2 секунди в детска поза. Продължаваме с същият крак. Стъпалото преминава в контра, параме широко в страни и изритваме назад. Коляно към лакът. Айде 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, още 2, последно. Добре. Без почивка изпъваме стъпалото в шпиц назад. Параме в страни, докосваме, вдигаме, прибираме, отново докосваме. 1, докосваме в страни, изнасяме назад. 2, 3, 4, 5, 6, стягай корема,
7, 8, 9, 2, последно. Добре, отпускаме и почиваме в детска поза. Продължаваме със същият крак. Изпъваме крака назад, стъпалото остава в шпиц и правим широки кръгове навън. И 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сменяме посоката навътре. 1, 2, 3, 4, 5, 2 и прибираме крака. Почиваме за секунда-две в детска поза. И от тук сменяме крака, повтаряме същите упражнения на левият крак. Облягаме се на десен лакът, работещи с ляв крак. Стъпалото преминава в контра и голяма амплитуда. 1 нагоре, напълно изпънат крак. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Пулсираме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прибираме крака. Почиваме. От тук отваряме в страни широко, стъпало в контра, изритваме назад. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, още 2. Добре. Прибираме крачето. Изпъваме крака назад, стъпалото е в шпиц, повдигаме, изнасяме в страни, докосваме земя, повдигаме, изнасяме назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Държиме високо крака. 9. Последни 2. Последно. И почиваме за секунда-две в детска поза.
и ни остават само кръговете. Изпълваме кръче назад, стъпало в шпиц и кръгове навън. Широки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и навътре. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прибираме крака и почиваме в детска поза. Изправяме се и взимаме гирите, двете ни ръце. Позиционираме правилно, ставаме на длани и колене, рамо точно над китка. Облягаме се на гирите, стъпалата преминават в контра. Заключваме таза и отваряме в страни 2 пъти, след което със същата ръка изпъваме напред 2 пъти. Редуваме 2 пъти в страни, 2 пъти напред с ръка. Изпъваме напред с ръка. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Още 2. И последно. Оставяме гирите в страни, близо до нас. Лягаме по корем. Изпъваме ръце напред. Ръката са отворени широчината на таза. Стъпалата са в шпиц и повдигаме. Вдишваме, издишваме. Вдигаме ръце и крака максимално. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 1, 2. Добре, от тук почиваме за секунда-2 и преминаваме към следващото упражнение. Взимаме гири в ръце. Отваряме краката на широчината на постелка, стъпалата са в шпиц, ръцете отиват назад, близо до глутеус. Дланите сочат нагоре, свиваме от коляно, стъпалата са в шпиц, залепяме стъпалата. Погледът е към постелка и отлепяме ръце заедно с предното бедро. 2 нагоре, максимално изнасяне. 3. Дишваме, издишваме. 5. 6. 7. 8.
9, 10, още 2 и 1, 2. Добре, оставяме гирите близо до нас. Избутваме в детска поза. И се подготвяме за следващото упражнение. Преминаваме към ядро. Обръщаме се, сядаме в свит седеж, спускаме гърба, залепяме кръста. От тук взимаме гирите в ръце. Изпъваме крака нагоре, стъпала в шпиц, спускаме ръцете до тялото, остават във въздуха, вдигаме рамене, свиваме от бицепс, заедно с двете ръце и пускаме ляв крак, редуваме краката, издишваме, 2, дишваме надолу, издишваме, прибираме, 4, 5, 6, 7, 8, дръж ръцете във въздуха, 9, 10 и 1, 2. Добре. Остават гирите в нас. Изпъваме ръце пред гърди, ще ги отваряме в страни, леко свити от лакът, краката остават свити от коляно, спускаме крачета и отваряме ръце в страни. И 1, дишваме, издишваме, 2, 3, 4, 5, залепен кръст, 6, 7, 8, 9, още 2 и последно. Добре, от тук оставаме за секунда гирите близо до нас, изпъваме крака, стъпалата преминават в контра, гледаме задължително да бъде залепен кръста за постелка, взимаме гирите, минават ръцете над глава, дишваме, изправяме се напълно, издишваме, дишваме, издишваме, спускаме леко назад и разминаваме ръце 3 пъти. Стават пред гърди, спускаме надолу, ръце над глава. И отново изправяме се, не променяйте стъпалата, нека останат в контра, 3 пъти разминаваме с ръце и спускаме надолу. 2, дишваме, издишваме, дишваме, издишваме, дишваме и издишваме надолу. 3, разминаваме ръце, 4, разминаваме ръце, 5, работещи коремни мускули. И 6, разминаваме ръце, 7,
изнасяме напред, връщаме, спускаме леко, разминаваме. И 8. Оставяме гирите близо до нас. Прибираме колене към гърди за малка почивка. След което преминаваме в свит седеж. Изместваме гирите на страна, ако ни пречат. Избутваме горната част на тялото. Коленете са свити от коляно. Пръстите на ръцете сочат навътре, зад гърба. Избутваме в поза маса. Вдишваме високо таза. Издишваме, леко свиваме от лакът. Вдишваме, издишваме, докосваме постелка. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, още 2, 2. Добре, почини за секунда 2, оставаме в същата позиция. Избутваме таза високо, стъпалата са в контра и свиваме от коляно към гърди. Ведуваме крака. 4, 5, 6. Продължаваме. Последни 2. Отпускаме таза долу. Лягаме по гръб и колене към гърди за малка почивка. След което изпъваме ляв крак с леко свит от коляно и работиме с десен. Ръцете преминават на тила. Изпъваме десен крак, стъпало в шпиц и коляно към чело. Спускаме в контра шпиц. Дишваме, издишваме. 2. Дишваме, издишваме. 3. 4. 5. Шпиц, контра шпиц надолу. 6. 7. 8. 9. И още малко. Последни 2. Дишваме, издишваме и последно. Добре, от тук сменяме крака и ръката. Изпъваме ляв крак, стъпало в шпиц, повдигаме, отлепяме рамене, издишваме надолу. Стъпало в контра. 2. Дишваме в шпиц, издишваме в контра, спускаме. И 5 надолу. 6. 7. 8. 9. 10. Последни 2. Добре, прибираме колене към гърди. И от тук поставяме ръцете до тялото на постелка. Свиваме от коляно и двете крачета, отлепяме кръста, вдигаме нагоре.
Изпълваме крачета в контра, спускаме додолу, до там, докъдето не ни се отлепя кръста, прибираме, отново свиваме. Дишваме, стъпала в контра, издишваме, изпълваме. 2. Изпълваме крачета в контра, спускаме надолу, прибираме. 3. 4. 5. 6. Пускаме. 7. Айде още малко остава. 8. 9. 2. И 2. Колене към гърди, почиваме. От тук изпълваме десен крак, левият е свит от коляно, работиме с лява ръка и десен крак, стъпалото е в шпиц. Лява ръка изпълваме над глава и срещаме лява ръка с десен крак, докосваме глезен. Хубаво отлепяме високо рамене и 2. Дишваме, издишваме надолу. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Още 2. 2. Добре. Чуваме за секунда 2. Изпълваме ляв крак с дясна ръка и повтаряме същото. Не забравяме стъпалото в шпиц. И 2. Дишваме, издишваме. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Още 2. И 2. Добре, почиваме. Вдигаме горната част на тялото. Минава с свит седе, взимаме една гира. Отлепяме краката, които са свити от коляно, и си подаваме гирата отдолу. 1. 2. 3. Изправен гръб. 4. Изпълвайте хубаво крачета. 5. И 6. 7. 8. 9. Последно. 10. Отпускаме, оставаме гирата от страни и приключихме с тренировката за цяло тяло Power Pilates. Нека разтегнем малко, да си починем хубаво в детска поза. Преминаваме на колене и длани.
Правиме котка. Дишваме, изпъваме, издишваме, заобляме и прибираме корема. Дишваме, издишваме. Дишваме, издишваме. Добре, изпъваме ръце малко по-напред, за поза малко куче. Внимаваме с рамене и се целим да натиснем гърди надолу, да залепим гърдите за постелка. Примираме една идея назад, ръцете, лява ръка минава под торса, облягаме се на рамо, дясна ръка минава над гърба и се опитваме да хванем предно бедро. Погледът е към тавана, връщаме плавно и сменяме ръката. Дясна ръка под торса, лява над гърба и хващаме предно бедро. Връщаме в изходна позиция и преминаваме към кръстосен седеж в средата на постелка с изправено гръбче. Облягаме се на десен лакът в страни, лява ръка над глава, пружинираме, сменяме страната и в среда хващаме колене, отпускаме тялото назад, издишваме, вдишваме, изпъваме, издишваме, вдишваме. Последно издишваме и вдишваме. В среда, както във всяка практика, ще си вдишаме и издишаме енергия. Вдишваме позитивна енергия, издишваме цялата отрицателна енергия. Вдишваме позитивна енергия и издишваме цялата отрицателна енергия. Вдишваме позитивна енергия, ръце към гърди и позитивната енергия остава в нас. Благодаря ви, че бяхте с Total Wellness Journey. Последвайте ме за още от моите практики.